Единствено в този матч мога да съм доволен от точките. От поведението на нашия отбор съм изключително недоволен. Не за това, че е незаслужена победа, за това, че ни играхме изключително много под своите възможности. Днеска видях един неорганизиран отбор, един отбор, който имаше много напрежение в действията, много бояза, много страх. И това е може би едно от лошите лица на нашия отбор в това първенство, което показах днеска. Явно, ако искаме да се борим в зачелните места, трябва да променим изключително много неща в организацията на играта, както в едната фаза, така и в другата. И това е съвсем един последствен мач за нашия отбор. И още ли някакво оценяване? Ами, трудно ме да кажа какво е била причината, но пак казвам, аз говоря за факти, това, което видях на терена, че нашия отбор беше много, много далече от своето, така истинско лице, от своите възможности, които е показал в повечето срещи. А каква е причината, ще анализирам, ще мислим. Но не е то фул, което на мен си искаш да гледам. След загубата на Лудогорец днес, така отварят ли се Черноморец още по-сериозно на мястото? И шансовете ме обичават? Трудно ме да кажа еднозначно да или не. Все пак има доста мачове до края на първенството. Всичко може да се промени. В футбол нещата са често така да се пръстат обратите. Но пак, ако искаме да имаме някакви шанси, ако искаме да имаме някаква надежда за челните места, трябва да се променим така коренно на играта, не това, което днеска. Днеска единственото хубаво, пак повтарям, беше трите точки и всичко останало беше така доста посредствено ниво. А мислите ли, че голяма част от чудоизвестна степен спада в играта ви се дължи именно на гола, който доста успокои като че до вашия отбор? Ми това, ако го успокоил, би трябвало да игра с по-голямо самочувствие, да има по-трайно владение на топката, с по-силен контрол. Аз не можах да го видя това нещо. Факт е, че интригата в паресното се завързва още по-сериозно и едва ли не сега започват истинските мачове с челото. Къде виждате място на вашия отбор? Къде виждам? Казвам, не съм силен по прогнозите и не мога да ви кажа точно. Не става просто прогнозия за реално, къде ще има ли сили, че го може да се преговори за... Еми, аз мога да обещая, че ние ще се борим да го постигнем това нещо. Дали ще имаме сили, ще разберем. Пак казвам, нещата не зависят само от спортивни средства. Знаете, че в България има много срещни фактори, които повечето случаи са много по-силни, отколкото истинските реалните неща, които трябва да се случат. И затова това е нещо, което ме притеснява. Ако знам, че нещата са на 100% истински, тогава бих се ангажирал да кажа, да, има примерно сили, нямаме сили. Но знам, че в България нещата са много, много уродливи и това ме е много трудно да кажа. Аз съм реалист, защото съм в тази помия от много години и знам за какво става въпрос. За голямо съжаление. Поредна за Лудогорец. Как ще коментирате? Казах ви, че ако имате някакви въпроси, задайте. Сега това как да коментирам... Коментарът ми за мача е, че опитахме се да се противопоставиме. Допуснахме една грешка в перистатично положение. Не бяхме достатъчно спокойни и концентрирани пред положенията, които евентуално имахме, и затова загубихме. Съперникът днес не игра поне така, както се очакваше. Съжалявате ли, че изпуснахте шанса да спечелите поне точно от този бой? Съжалявам, че изпуснах. Не знам как се очаква да играе съперника. Не коментирам съперници. Това си е техен проблем. Съжалявам, че ние допуснахме грешка в защита, която ни лиши от победата. Преди няколко кръга казахте, че срещу отбори от челото едва ли не няма да дърсти точка, ще ги дърсти срещу преките съперници. Такова нещо не съм казал, съжалявам. Казах, че напротив, опитвам се да убедя футболистите да излизат всеки мач за победа и да не се съобразяват с кой играем. Така че не съм казал такова нещо. Грешно сте ми разбрали думите. Добре, от тук нататък как мислите, че трябва да продължи видимо, за да се спаси от изпадане? Видима не трябва, винаги, видима повечето време винаги е показвала
слаб характер. Така че за мен основното нещо, което пречи на отбора е да покаже истински характер, едно и второ самочувствие, което липсва според мен. Да. Характер и самочувствие. Ако го бяхме показали, ако си бяхме повярвали, ако се бяхме борели още по-настоятелно, съм сигурен, че резултатът щеше да е друг. Второто по време си спомням две атаки по фланга, при които прибързахме да сервираме топката или сервирахме лошо, при положение, че имаше свободни хълда, поне стана пред мен. Аз си спомням ситуацията. И мисля, че трябваше да бъдем още по-настоятелни в нашата преса спрямо противника. Имаше някакви претенции към съдията? Не, съдиите просто няма смисъл да се коментират. Ясно. И няма претенции към съдията. Няма.